Ефесяни 3 глава 27-28 стих. Понеже всички вие, които сте се кръстили до Христос, с Христос сте се облекли. Няма вече юдей, нито грък, няма роб, нито свободен, няма мъжки, нито женски. Да ви превеждам на гръцки. Защото вие сте едно в Христос Исус. Разбирате ли? Това е, което предава като послание водното кръщение, но не само. То не ни спасява, ние сме спасени по благодат чрез вяра, както пише в Ефесяни 2 глава 8 и 9 стих. Вижте това. Ефесяни 2 глава 8 и 9 стих. Защото сме благодат спасени чрез вяра, и не от самите вас, това е дар от Бога, не чрез дела, за да не се похвалим. Спасението е дар, подарък от Бога. По-нататъка, ние се кръщаваме не защото нашият Господ ни налага това нещо, но ние го правим това нещо на собствено желание и любов. Защото вече не е по закон, както беше в Стария Завет, всичко да изпълняваш по закона, според Моисеевите постановления и заповеди, но сега вече времето е време на благодат и време на личен избор, който човек прави стъпка на вяра по любов към Господа. Така че Господ Исус Христос нареди в Матей 28 глава 19 стих, казва: идете проче, научете всички народи и кръщайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. Вече не е по закон, че трябва да го направиш, а и защото искаш да го направиш, понеже желаеш да последваш Господа. Самата любов към Него. Водното кръщение е за вярващи хора. Преди да се кръстим, трябва да стигнем до убеждението, че сме грешници, които се нуждаят от спасение. Римляни 3 глава 23 стих казва: понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога. Трябва да повярваме, че Исус Христос умря на кръста, за да плати за нашите грехове, че беше погребан и възкръсна, за да ни осигури място в небето, както според 1 Коринтияни 15 глава 1 до 4 стих казва: още, братя, напомням ви благовестието, което ви проповядвах, което и приехте, в което и стоите, чрез което и се спасявате, ако го държите според както съм ви го благовестил, освен ако на празно се повярвали. Защото първо ви предадох това, което и приех, че Христос умря за греховете ни според писанията. Амин. Когато се обърнем към Него с молба да ни прости греховете и да бъде наш Господ и Спасител, ние преживяваме новорождение чрез силата на Святия Дух. Нашето вечно спасение е гарантирано и започваме да умираме за себе си и да живеем за Христос, както Словото от Първо Петрово, първо послание на апостол Петър, 1 глава 3 до 5 стих казва: благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост ни възроди за жива надежда чрез възкресението на Исуса Христа от мъртвите, за наследство нетленно, неоскверняемо и което не повярва, запазено на небесата за вас, които с Божията сила сте вардени чрез вяра за спасение, готово да се открие последното време. Едва тогава, когато сме духовно готови, може да приемем Господа. Когато сме осъзнали, че сме грешници, имаме нужда от спасението и благодат, което Христос дава. Така че това си има осъзнаване, че вие сте хора, които сте се грешили, имате нужда Бог да ви прости, да ви оправдае, като повярвате в това, което Той направи на кръста, Неговата смърт и възкресение, нищо не ви пречи, да вярвате в това, че Христос е Божия Син, реал на кръста и възкръсна в третия ден за нашите грехове, да може да оправдаем чрез вяра. Вярвате ли, Исус Христос е Божия Син? Че умря за вашите грехове на кръста, че е възкръсна в третия ден, за да може да се оправдаете и вие чрез Неговото спасение. Бог да ви благослови, може да влезе в живота. На вода не спасява, спасява вярата, на по която хората се кръщават. Така че Господа ви благославя. Нека всеки, който желая да последва Христос, да извърши волята му, като се кръсти във вода и повярва в единородния на Отец. Амин. Амин. Аз ще реших да следвам Господа. Аз се реших да следвам Господа.
Браво! Алелуя! Аз се реших да следвам Господа. Аз се реших, следвам Господа. Новите деца, децата на Бога, Божии деца. Браво!